Европейския съюз произвежда над 2 милиарда тона отпадъци годишно. В момента той обновява законодателството си, за да насърчи преминаването към един по-устойчив модел, известен като кръгова икономика. Какво всъщност е кръгова икономика? Кръговата икономика е модел, насочен към удължаване на жизнения цикъл на продуктите. На практика това означава възможно най-дълго споделяне, заемане, повторно използване, поправка и рециклиране на съществуващи материали и продукти. Когато един продукт достигне края на живота си, материалите, от които той е съставен, продължават да се използват по друг начин. Зелените иновации представляват голям потенциал за повишаване на конкурентоспособността на туристическия бизнес. Чрез производството на екологично чисти продукти и прилагането на екологични технологии в своите бизнес цикли, туристическите фирми могат да повишат своята конкурентоспособност и да навлязат в нови международни вериги на добавената стойност. Днес в Европространство продължаваме темата за Албена АД. Компания, за която туризъм, селско стопанство и кръгова икономика са свързани и са добър пример за устойчиво развитие. Ще разговаряме с инженер Димитър Станев, директор бизнес развитие в Албена АД. Нека да поговорим малко за вашия модел на кръгова икономика и начина, по който вие го постигате, и по-конкретно за модела ви от фермата до масата. Много голяма и хубава тема. Кръговата икономика ни дава много големи предимства пред конкурентите ни. Ние осъзнаваме, че за кръгова икономика трябва участникът или компанията да бъде достатъчно голяма, за да може да си го позволи. Но това, което се стараем да правим при нас, е кръговата икономика да служи като модел и за стопанства и кооперации между различни пазарни участници. Конкретно в нашия случай ние използваме отпадъците от ресторантите, от инклюзивните ни ресторанти. Ние стимулираме нашите клиенти, разбира се, да не оставят отпадъци. Обаче, в крайна сметка, разнообразието е достатъчно голямо и рано или късно човек не може да изяде всичко, което е в чинията. И от тук нататък ние гарантираме, че това, което остане в чинията, няма да бъде просто изхвърлено, а ще бъде произведен допълнителна суровина от него. В случая ток, топла вода и почвен подобрител. От този почвен подобрител ние произвеждаме допълнително плодове и зеленчуци. Гордеем се с това, че над 50% от плодовете и зеленчуците на нашите блокмаси са произведени не просто локално, а са произведени от нас самите, от нашите градини. И понеже много хора ме питат, ама вие знаете ли, например, тези череши откъде са? Аз обичам да отговарям на този въпрос, като казвам, не просто знам откъде са тези череши, знам от кое дърво са, знам кога са набрани. И ако искате, дори предлагаме на нашите туристи, дори те сами да отидат да си скъсат черешите от дървото. След като произведем биогаза и съответно от биогаза направим ток и топла вода и почвен подобрител, тези ресурси отиват и се влагат в допълнителна работа. Конкретно топлата вода отива за оранжерии и съответно произвеждаме зеленчуци и извън сезона. Почвеният подобрител се влага в зеленчуци, плодове и силажна царевица, която пък е суровина за нашите животни. И оттам нататък, съответно, тези хранителни продукти отново попадат на нашите блокмаси. По този начин ние успяваме да се предпазим от динамиката на цените, на борсите, динамиката на световните движения, на икономическите процеси и съответно ние можем да кажем далеч напред във времето какви разходи можем да направим за нашия туристически продукт. Съответно по този начин и договарянето с партньорите, де-факто с туроператорите, се случва много по-лесно и много по-ефективно. Самите туроператори търсят нашия продукт, особено от Централна и Западна Европа. Има търсене за продукта, който гарантира, че ресурсите, използвани за този продукт, са напълно неутрални към природата. Въпреки вашето дългосрочно планиране и стратегически перспективен поглед,
Вие съумявате ли да предоставите на вашите гости 100% от хранителните продукти? Не, на този етап сме постигнали 60% от своето собствено производство. За останалото имаме централизирани доставки, като нашата отново социална мисия е да подкрепим местното производство и ние доставяме за това, което не може да си произведем, продукция на местни производители. Нямаме никакво притеснение. От една страна подкрепяме бизнеса в региона, но от друга страна също имаме възможност да гарантираме 100% качеството на това, което доставяме на нашите гости, благодарение на два факта. Първия е, че сме успели да съхраним длъжността главен санитарен инспектор в Албена. Доктор Стойкова така ни дава възможност 100% да гарантираме безопасността и здравето на нашите гости и внедрената в Албена лаборатория в партньорство с Тракийския университет Стара Загора, която ни помага да контролираме качеството на водата в басейните, водата в морето, но и разбира се на храните, които постъпват в Албена. Тракийския университет е сред водещите университети, които се занимават и имат експертизи в областта на качеството и безопасността на храните, което съвпада в един момент с желанието на курортен комплекс Албена да повиши своето качество и да предложи на своите клиенти една по-чиста и безопасна продукция. Във връзка с това беше създаден съвместен проект за сътрудничество между Тракийския университет и по-специално между Централната научно-изследователска лаборатория на Тракийския университет и курортен комплекс Албена, при което да се създаде клон на Централната научно-изследователска лаборатория, който ще се занимава с това да се изследват храните на входа на курортния комплекс, за да се установи тяхното качество и безопасност, при което по този начин се осъществява една добра синергия между науката и бизнеса. Това, между другото, ще ни е много полезно този сезон, когато ще бъде необходимо да пробовземаме много повече, отколкото това го правят местните институции, за да докажем все пак, че не е напразно. Имаме 27 години подред син флаг за екологичен мениджмънт на плажа и морската вода, а и в последните години ИСО сертификат, който доказва същото, но вече от друга институция. Какви са насоките за перспективното развитие в сферата на кръговата икономика и какви са вашите приоритети за в бъдеще в тази насока? Имаме различни приоритети, от инсталациите на агроволтаици до, например, производството на допълнителни култури, които не са в нашата палитра в този сезон. Може би зрителите знаят, че поради промяната на климата България стана най-големия производител на лавандула. Така надяваме се в бъдеще да успеем да вземем и Пино Нуара от Франция като местно производство. Имаме намерение да отглеждаме малини, от които също да предложим известното в България и изключително вкусно малиново вино. Имаме намерение да развиваме още веднъж да затворим кръговата икономика, като използваме топлата вода, която е страничен продукт от производството на биогаз и като устойчива перална. Знаете, в един курорт е огромно количеството на бельо и хавлии, които се сменят. Въпреки така някои акции, които сме предприели заедно с нашите партньори от Маритим, да стимулираме гостите да се отказват от ежедневното пране в 5-звездните хотели, като им даваме малък сувенир, като семена за цветя, които те могат да си посадат. Темата за пресечните точки на кръгова икономика, устойчиво развитие и туризмът продължава в ефира на Евронюз България след кратка пауза. Останете с нас! Продължаваме темата за пресечните точки на устойчиво развитие, кръгова икономика и туризма в България с госпожа Кръстимира Стоянова. Нашата цел е, когато
на хората им е познато понятието за all inclusive в туризма, ние искаме да говорим за green inclusive. Затова в последните 5 години развиваме целенасочено нашата стратегия така, че да ни помогне да затворим кръговата си икономика, като от една страна произвеждаме селскостопанска продукция, която поставяме в нашите хотели. От друга страна обработваме биологичните отпадъци, които имаме като резултат от работата на хотелите и шведската маса. От трета страна произвеждаме биогаз от тези отпадъци и като страничен продукт от това производство получаваме топла вода и органична тор, които отново отиват в градините на Албена. По този начин ние не само затваряме кръговата си икономика, но и имаме възможност да развиваме в годините и да осъществим напълно нашата стратегия от фермата до масата. Говорейки за вашата стратегия от фермата до масата, бихте ли очертали нейните елементи и какъв е вашия подход за реализирането й? Тази стратегия почна съвсем така скромно, с желанието ни да имаме пресни череши за нашите гости от север, които идват да прекарат лятната си почивка в Албена. Господин Стоянов, какви култури отглеждате за Албена АД? Дружеството ни разполага с близо 1300 декара трайни насаждения, което включва 700 декара череши, което ни прави един от най-големите производители в България. Разполагаме с 360 декара ябълки, 60 декара круши, 114 декара лозови насаждения и 140 декара сливи. През 2019 година инвестирахме в закупуването на сортировъчна машина за череши на много известна френска марка, която е с капацитет по 1 тон на час. Тя може да сортира по размер, цвят и качество. Също така разполагаме и с сортировъчна машина и за ябълки. От същия калибър, с същия капацитет. Каква част от необходимостите на Албена? Над 60%. Това бихте ли казали, че спомага за затваряне на цикъл от кръгова икономика? Абсолютно спомага. Стремим се да доставяме колкото се може повече наши продукти в курортен комплекс Албена, като само така можем да гарантираме за качество. Произвеждаме 400 тона ябълки, имаме 150 тона сливи, имаме 40 тона круши и произвеждаме над 100 тона вино всяка година. Всичко това ние го правим с цел да предоставим 100% гарантирано качество продукт на гостите, които почиват в Албена, но и разбира се да контролираме цената на продукта, който предлагаме. От продукцията, която не успяваме да потребим от пресни плодове, ние правим втората стъпка на стратегията от фермата до масата. Това е преработката на произведената продукция, като съответно от черешите, от ябълките ние правим 100% сок, без добавка на вода и захар, който го затваряме в тетрапак и го сервираме на нашите гости на шведската маса. От гроздето, което произвеждаме, разбира се, имаме грозде и десертно, което е за консумация, но имаме и няколко вида бели сортове вина, тъй като Черноморския регион, знаете, е характерен именно с производството на бели сортове грозде. Съответно, ние отглеждаме шардоне, вионие, мускат тигрен и совиньон блан, от които правим по един вид едносортово вино. Имаме един асамблаж от няколко сорта. На по-късен етап започнахме да произвеждаме ракия. Знаете, в All Inclusive това е също част от местното производство, като ние можем да се похвалим със своя собствена продукция, като съответно имаме ракия от грозде, от сливи и от череши. Произвеждаме своя собствен мед, свой собствен ябълков оцет. Произвеждаме 100% пшеницата, необходимата ни за хляб и хлебни изделия. Имаме над 400 говеда, Ангус Абърдийн и Галуей, които, разбира се, използваме и за риба и стековете в своите алакарт ресторанти, но също така даваме възможност и на гостите в другите ни ресторанти да ползват
Black Angus, да си хапват Black Angus бъргери или пък да ползват костите за вкусен бульон с 100% гарантирано качество, но и с невероятни вкусови характеристики. Животните са внесени през 2018 година от Австрия, от една от най-елитните ферми близо до Виена. От тогава стадото се е увеличило над 10 пъти. Отглеждат се екстензивно, без концентриран фураж, което е изключително важно за самото здраве на животните. Всичко, което произвеждаме от фуража е наше производство. Сено, слама, люцерна, силаж. Качеството на месото е изключително добро и по този начин можем да гарантираме, че в Албена могат да получат най-доброто месо като вкусови качества. Интересен факт е, че най-качественото месо е от много възрастна крава, която е много мазна, която е била на пасището 10 години и повече. Тогава етеричните масла, които са в билките и в цветята, трансформират се в масните депа и оттам произлиза вкуса, който е специфичен на билките, които са били на пасищата. Колкото повече е яло животното такава храна, толкова по-наситен и качествен е вкуса. Тъй като нашата ферма е разположена буквално на 15 км от Албена и всичко, което внасяме в курорта е не само собствено производство, но и в радиус не повече от 15 км с гарантирано качество, с пасища в рамките на Натура 2000. И последната стъпка от стратегията от фермата до масата, това е обработката на биологичния отпадък. Господин Загорски, бихте ли представил дейността на Перпетуум Мобиле като част от структурата на Албена АД? Дейността е предимно производство на електроенергия. Централата е с капацитет от 1 мегаватт. Основните суровини, които използваме, са силажни култури, царевичен силаж, тритикали. А от 2021 имаме изградена инсталация за хранителен отпадък, с който подпомагаме допълнително с цел да спестим суровината силаж, която в последните години е доста скъпа. От производството също се отделя и топлинна енергия, с която захранваме оранжериите на Екоагро. Крайният продукт, който получаваме, това е вторична биомаса или така наречения тор. Той се използва за торене на нивите на Екоагро, от които добиваме силажните култури. Това е инсталацията за преработка на хранителен отпадък. От тук се приема хранителния отпадък, минава посредством сепаратор, който да отдели твърдите частици и нежеланите, които са. Следващия етап е изваряване или хигиенизиране и третия етап е вече самия субстрат влиза в биогаз централата. Бихте ли казал, че затваряте цикъл на кръгова икономика с дейността на Албена АД? Да, определено. И това е целта. Ние инсталирахме инсталация за биогаз, която първоначално работеше с силаж, но от последните 2 години тя обработва органичния отпадък, който събираме в Албена сегрегирано, смиламе, след това пастеризираме. От биогазта вече пък получаваме като странични продукти топлата вода, която ни дава възможност да отглеждаме оранжерийни, ранни зеленчуци и органичната тор, която отново се връща в градините на Албена. Госпожо Стоянова, благодаря ви за този разговор. И аз ви благодаря.